Ето ни нас започват минутите за здраве и аз просто нямам търпение да разбера какви са резултатите от пълния неврологичен и кардиологичен статус, който ми направи във вторник кардиологът професор Стефан Денчев. Неделя, ще се разстройвам ли много, ли новините са добри? Сашо, добри са новините. Основната новина е, че да си мъж в днешно време е трудно. Знам. Знаеш, нали? И много хора се отказаха. Да. Но не и ти. Затова докладвам веднага находката. Симетрични рефлекси, безпатологични, повърхностна, дълбока и сложна сетивност, абсолютно съхранени, без разстройства в тазовите резервоари, либидото и висшите корови функции. Неделя, уточняващи въпроси разрешаваш ли? Ами, зависи колко са дълги. Не, продължавай. Продължаваме. Едно любящо сърце, недуховен дюстебанлия, много умен мъж, с много добър самоконтрол. На петото уиски продължава да стои с закопчана риза. Сега вече няма да може да се следи до него, само това ще ти кажа. Деси. Да. Виж с кого работиш. Неделя, благодаря ти от сърце. Това, което ти го казваш, е истина. Много висша когниция, памет, контрол, концентрация, внимание. Браво, поздравявам те за това. С професор Денчев минали път действително приличахме на Мей Брит и Едвард Мозер, които са пионери в изследването механизмите на мозъка за възпроизвеждане на пространството, с тази разлика, че те заедно с невробиолога Джон О'Киф спечелиха Нобеловата награда за медицина, защото откриха един вътрешен GPS в мозъка, който прави възможна ориентацията ни в пространството. Благодарение на това, точно ти, Сашо, например, вместо да отидеш да откриеш парижкият театрален сезон с един тартюф на Молиер, идваш тук в преди обед и ни омайваш. Защо? За тези и за още много други невероятни научни открития, които действително променят нашия живот, следва да говорим с нашия гост, а той е един чудесен гост, академик, професор, доктор Екатерина Титянова. Здравейте! Здравейте, доктор Станова. Много се радвам да сте тук. Аз също. Още малко щрихи към вашата биография. Академик на Българската академия на науките и изкуствата, академик на Сръбската кралска академия на науки и изкуства, с многобройни специализации в Австрия, Щатите, Мексико, Германия, Финландия, повече от 300 публикации, научни публикации в наши списания, в чужбина и за още един класен гост. Искам да ви благодаря за оригиналната тема, която вие предложихте да дискутираме, и тя е следната. Кои са големите научни открития и Нобеловите награди, които са закодирани в народните мъдрости? Това е един много интересен прочит и ако искате да започнем с първата. Това, което не ни убива, ни прави по-силни. Какъв е научният прочит за тази народна мъдрост? Изключително умна мъдрост. Да. Зад тези думи стои едно много голямо откритие, което беше направено през миналия век и което показва, че всеки стимул, който е достатъчно силен, за да ни застраши, но не е достатъчно силен, за да ни убие, предизвиква ендогенна реакция на нашата мембрана и се образува генетично препрограмиране, така че получаваме и изграждаме ендогенен толеранс към същия стимул. При следващата среща с този стимул, организма не го разграничава като застрашаваш и дори го игнорира. Този подход на стимулиране на ендогенен толеранс и изграждане на ендогенна, спонтанна невропротекция е основен във всички терапевтични и профилактични стратегии на медицината, независимо дали те са медикаментозни или немедикаментозни. Целта е да се изгради толеранс към всеки стимул, който може да увреди нашият мозък, и това е основата на медицината още от най-дълбока древност. Добре, понеже говорим за спонтанното възстановяване, днес сме в една ера, когато има твърде много медикализация, твърде много лекарства се предписват, идват пациенти, пият по една шепа лекарства. Тези лекарства увреждат ли нашата ДНК? Трябва да знаем, че всичко е в дозата и в количеството. Лекарствата имат терапевтичен ефект само ако се дават в терапевтични дози. Ако ние обаче дадем лекарство, което надхвърля максимално допустимата терапевтична доза, лекарството се превръща в увреждащ фактор и той може да причини сериозни увреждания на нашия мозък и нашето здраве. Тоест, нашата ДНК, ние си говорихме за това, може спонтанно да се самовъзстановява. В организма има един толкова умен механизъм за спонтанно самовъзстановяване. Какво означава това?
Кога се включва този механизъм? Спонтанното възстановяване е един генетично кодиран механизъм в нашата клетка и той се отключва веднага, след като клетката се увреди. Добре, човек получава инсулт. Получаваш инсулт и какво следва след това? Моментално нашият организъм включва системата за поправка на възникналото увреждане и започва един паралелен процес на възстановяване, който е различен и паралелен на нашите терапевтични усилия. Този процес е индивидуален за всеки пациент. Той е генетично предопределен и неговият ефект е максимално изразен на 6-тия месец след инцидента, който увредил нашия мозък. Ето защо основната стратегия в медицината трябва да бъде да се подбират методи на лечение, които да стимулират и спонтанния механизъм на възстановяване. А не да му пречим или да го заглушаваме. А не да му пречим или да го заглушаваме. Всъщност ние познаваме този механизъм много добре, тъй като и хората, които преживяват увреждания, които са съвместими с човешкия живот, те оздравяват и продължават да живеят и без медицинска помощ. Трябва да знаем, че организъм е много умна машинка. Нали, природата съвършено го е створила. И тук са големите Нобелови награди, които бяха дадени през последните 10 години. Първо бяха открити стволови клетки във възрастния мозък, които са способни да се препрограмират и да се превърнат в мозъчни клетки. През 2012 година беше доказано и беше удостоено откритието с Нобелова награда, че всяка възрастова клетка може да стане плурипотентна с подходящо обучение. Плурипотентно означава, че можем да я обучим да бъде такава клетка, каквато искаме. Тя може да стане кожна, може да стане мозъчна, може да стане кръвна клетка. И това е наистина голямо откритие в медицината. Тоест, че ние можем да програмираме, ние имаме много повече потенциал да програмираме и клетките си, и мозъка си, отколкото предполагаме. Сега да се движим към... Но най-новата всъщност Нобелова награда, която касае този механизъм на спонтанно възстановяване, беше дадена преди няколко месеца и тя е в областта на химията. Тази награда е за откритието, че в нашия организъм съществува инструментариум, позволяващ на молекулно ниво да се ремонтират увредените ДНК молекули. А какво значи това? Хайде да го преведем за аудитория. Това означава, че всеки ден, поради въздействието на различни токсични фактори, нашите ДНК молекули се увреждат. Но нашият организъм си ги поправя спонтанно и без медицинска намес. Добре, като казвате, че нашата ДНК е много чувствителна, вярно ли е това, че нашата ДНК е природно програмирана да откликва на думи? И това, което изключително много влияе върху ДНК, са думите, енергетиката на думите, лошите думи, синтаксиса, звуковете, начин, по който всичко това е подредено. Това влияе ли на ДНК? Определено. Има проучвания... Това нали не е езотерика, това нали да сме сигурни, че сме научно базирани? Не, има много сериозни научни открития, които потвърждават, че думата, речта, мисълта имат директно въздействие както върху нашото ДНК, така и върху нашия мозък като цяло. Всъщност думите въздействат по два основни механизма. От една страна, чисто механично, като предизвикват вибрации, които ние улавяме, които ние може да измериме в херци, но от друга страна някои думи имат и чисто информативно въздействие върху нашото ДНК, което е кодирано през вековете. Ето защо една и съща дума с синоним няма същия резонанс в мозъка, в възприятието на хората. Ако трябва да адаптираме сега към ситуацията, това означава, че думата робство по никакъв начин не е еквивалент на думата съжителство. Абсолютно. Така ли е? Не могат да бъдат еднакви като думи, които въздействат евокирано върху нашия мозъчен потенциал. Тоест, нашия мозък ги възприема по различен начин. Добре, аз не искам да звучим езотерично, но все пак, понеже говорим колко финна и чувствителна е нашата ДНК, добре, когато има несъобразен с нашата лична енергия, енергообмен, например неща като магии, лоши думи, проклятия, всичко това работи ли? Извинявайте. Определено.
Определено има научни проучвания, които показват ролята на позитивното мислене, позитивните думи и ролята на негативните думи върху ДНК. И това са много сериозни проучвания в областта на генетиката. Оказва се, че позитивното мислене, позитивните думи стимулират процесите на ремонтиране на нашите ежедневни увреждания на ДНК молекулите, а тези, които са негативни, те предизвикват непрекъснато нови и нови увреждания в тези молекули. Добре, понеже говорим... Има и теория, която е доста така позитивно възприемена от учените, че по мисловен път ние можем да блокираме процесите на делене на раковите клетки и чрез блокиране на теломеразата да превърнем раковата клетка от безсмъртна в смъртна и по този начин да повлияеме върху хода на болестта. На болестта, на онкологичния процес. Цяла голяма тема ще ви покани, може би, за специално интервю, но понеже сега говорим за енергетиката на думите, как те влияят върху ДНК, да поговорим само съвсем маничко енергетиката на вещите. Например, един човек отива в антикварен магазин, купува си антикварна вещ, купуваш си някоя книга, която е ползвана от друг човек. Дори отиваш в магазин за дрехи втора употреба. Тази енергетичния отпечатък, който тези вещи носят, по какъв начин, да кажем, се пропиват в нашата ДНК? Те влияят ли? Този енергетичен отпечатък на другите вещи влияе ли върху нас, върху здравето ни? Има такава теория и такива проучвания, които показват, че ако една вещ се обработи допълнително, например с ултразвуково лъчение, с друг вид въздействие отвън и след това се премахне ДНК молекулата от мястото на въздействие, остава един светлинен отпечатък на тази ДНК молекула и това е механизъм, чрез който ние може да пренесем едно влияние от друг човек върху себе си. Това се нарича дъмпинг ДНК закон, който е от значение, особено когато се касае за болестни процеси. Не е добре винаги да се ползват предмети и вещи, които ние не знаем на кого принадлежат. Добре, интересно, много интересно. Втората мъдрост. С какъвто се събереш, такъв ставаш. Научният прочит на тази народна мъдрост как звучи? Изключително важна мъдрост. Аз си спомням баба ми от най-ранните ми години, когато ми казваше: внимавай с кого се събираш. С какъвто се събереш, такъв ще станеш. Едва 20 години по-късно беше направено научно откритие, което показва същината на тази мъдрост. През края на миналия век, през 90-те години, италианският учен и невролог Джакомо Ризолати открива специализирани неврони в нашата мозъчна кора, които той нарича огледални неврони. Тези неврони са разположени в целия мозък, но най-вече в префронталната мозъчна кора и имат една единствена цел – да възприемат поведението, емоциите, мисленето на другите хора като свое собствено мислене. Това става спонтанно и независимо от нашата високорова дейност. Тук трябва да направя една скоба. Имаме една дизайнерска матрьошка в студиото. Ето я. Може би да я включим лекичко и нея в разговора и да я попитаме: мила матрьошки, могат ли копнежите да стават реалност? Или пътят към това да си имаш детенце, може ли да е един път към израстването? Може ли да си препрограмираме мозъка по този начин, че да бъдем любящи родители? Отговорите следващия четвъртък. А сега нека да продължим с вас. Добре, един от специалистите, който изследва креативното мислене, казва, че човек се явява средно аритметично на 5 души, с които прекарва най-много време. Защото той интернализира техните характеристики. Тоест, ако човек живее с човек, който мисли смело, мащабно, естествено ти почваш да почувстваш магията на мащабното мислене. И ако живееш в контакт с някой, който непрекъснато те ограничава, те критикува, просто е дребнав и ти ставаш, съзнанието ти става така тръбно зрение, нали, концентрично свито. Това тъй ли е? Абсолютно
Точно. Общуването се дължи на тези огледални неврони. Днес се знае, че децата с ранен детски аутизъм нямат достатъчен брой от тези неврони. Те не могат да общуват, не могат да отразяват емоциите на околните около тях, поради което са странни, изпитват страх от общуване с другите хора. Понеже времето напредва, трета мъдрост. Голям камък хвърли, лоша дума не казвай. Научният прочит как изглежда? Научният прочит, ние го споменахме преди малко. Това е ролята на позитивното мислене върху модификацията на нашето ДНК. Позитивното мислене е показано, че въздейства позитивно върху ДНК, като стимулира процесите на регенерация на нашите ДНК молекули. А негативното мислене е точно обратно. То създава доста повреждания на нашите ДНК молекули, затова трябва да го избягваме. Да го избягваме. И понеже вие сте академик, вие сте академик на Българска академия на науките, много интересно да говорим. Ако, например, един човек излъже, просто ако излъжеш, че си болен, не си свършил работа, не си написал сценарий, не си подготвен, и вместо да кажеш, ами не успях да спра, почваш да лъжеш, че си болен, тогава ще се разболееш ли действително? Ще се разболее само този, който изпитва чувство за вина. Има хора, които от деца се учат да лъжат, тези няма да се разболеят. Безкрайно интересен и оригинален гост, беше истинско удоволствие. Ще ви поканя пак. Пожелавам ви успех. Изследването на учените в рамките на проекта Човешкия геном, един от най-големите проекти в днешното съвремие, установява, че ДНК е невероятно мощна система за съхранение на информация, както стана ясно от разговора, и природата на ДНК може да бъде използвана по съвсем неочакван начин. Може би днес ще се окаже, че част от генетичните кодове на организма не се намират в молекулата на ДНК, а в главата ни. Учените определиха 987 чувствителни към емоционалния ни статус гени и неща като мисъл, чувство, лъжа, съзнателно намерение комуникират с ДНК и повлияват генната експресия, било за добро, било за лошо. Или казано в едно изречение, светлите мисли са най-хубавите тухлички за нашия живот и за нашето ДНК. Благодарим ти, Неделя. Много ти благодарим, Неделя Щонова. Ние сега с светли мисли и добро настроение продължаваме напред в днешния предиобед. Вижте какво ни предстои.